Здравейте, приятели! Сега ще ви покажа как да си направите машинка, която да върти даден предмет. В този случай камък. Сега, първо изкопаваме една дупка, която да е 4 квадратчета дълбока. Ето така. И във всяко квадратче слагаме, това ни трябва, слагаме чернокаменна факла. Ето по този начин, така. След това вземаме един пистън, едно бутало и го слагаме ето по този начин, така, така, така и ето тук последното, така. И до всеки пистън слагате ето това чернокамен ретранслатор и ето така да сочи към него. Ето тук също сочи към него. Сочи към него и ето тук да сочи към него отново. И след това гледайте сега червения камък. Ето така вземаме от торча червен камък. Така. Да го правим по същия начин. Това е много интересна машинка, която накрая като проработи ще ви хареса ужасно много. Така. Така. И последното го намаляте до минимум. И слагате един предмет и вижте как той започва да се върти около тези пистани. Вижте, това е много интересна машина и се надявам да ви е харесала. Това беше от мен. Може да гледате моите клипове в VBOX. Си ги кача днес или утре. И дано да има клипове, които ще ви помогнат и да ви харесат. Пожелавам ви приятна игра и до следващия клип. До виждане!